Добър вечер, уважаеми зрители. Започва поредния сезон на Час по България на Национална телевизия СКАТ. Едно предаване, което мисля, че така намери вече своето достойно място от много години в нашия национален ефир. Имаме много зрители, много наши приятели, така че нека да се поздравим заедно с поредния сезон на Час по България. Ние тази вечер ще се насочим към една тема, която някакси в медийното пространство не намери най-така доброто си представене. Темата никак не е маловажна. Става дума за една кръгла годишнина, при това така достатъчно солидна и все пак близка като дистанция годишнина. 80 години се навършиха на 23 август от пакта Молотов-Рибентроп. А пък на 1 септември се навършиха същия брой години, 80 години, от началото на Втората световна война. На една чудовищна касапница, която обхвана целия свят. Разбира се, това не получи, може би, нужния отзвук в нашата така обществена среда, защото август месец, може би, все пак е ваканционен. Но така или иначе, хората, които имат сетива за тези теми, които държат на историческата истина и на това какво означава тези събития за България, не можеха да не вземат отношение. Мога да кажа, че това го направиха не толкова така наречените професионални историци, колкото хора, които наистина хвърлят много усилия за изясняването на историческата истина. И един от тях, несъмнено, е господин Лъчезар Тошев. Добър вечер. Здравейте. Познавате Лъчезар Тошев от други наши предавания. Той беше депутат от българската десница в продължение на много години от 1991 до 2013. Беше дълги години в парламентарната асамблея на Съвета на Европа и в момента е почетен член на асамблеята. Човек, който се е доказал с така своята принципност, честност към фактите. Ние сме правили предаване с него даже и за алцековите българи, ако не се лъжа, правихме такова предаване, който има много широки интереси към историята. А искам да припомня на нашите зрители в Украина, Молдова, пък и в България, че с него имахме честта на времето да бъдем на гроба на Канко брат, когато нашите хора, нали, нашите бесарабски българи, пък и много други българи, тогава господин Тошев беше официален представител на парламента, отбелязахме това сакрално място за всеки българин. Гроба на Кубрат или да речем съкровището на Кубрат, те там дискусиите едва ли някога ще приключат, но всеки случай едно знаково място, мала Перещепина даже на украински в Полтавска област. Добре дошъл, да кажа, на Лъчезар Тошев, и само това казвам в анонс, че той даде едно така обширно интервю по Българското национално радио, където точно на основата на документи така изясни на публиката какво означава пакта Молотов-Рибентроп. За съжаление обаче имаше доста гласове в някои така профилирани хибридни предавания на някои радиостанции, където се говореше как всъщност Сталин нямал никакъв избор, как той е един велик миролюбец, как е виновен Запада, как е виновен кой ли не, но всъщност, че едва ли не се е случило нещо, което Сталин е спрял войната едва ли не. Вие много добре знаете, че на практика с този пакт беше поставено началото на войната. Двете тоталитарни империи, двете сатанински сили, нацистка Германия и болшевишкия Съветски съюз, се опитаха да се разделят света, но не намериха модус вивенди как да стане това нещо. Пак напомням за това ваше интервю, тъй като то някак се остана, хайде не като глас в пустиня, но нямаше нужното отражение. Самата тема искам да кажа. Това беше и по повод, че 23 август, датата на подписването на този съюз между Сталин и Хитлер, беше обявен за Европейски ден на памет за жертвите на нацизма и сталинизма. Да. И в България този ден също беше прият като ден за памет и почет, почет към жертвите и памет за престъпленията, които са извършени от тези два големи режима. Тази дата беше прията в Европа и в България за датата, в която можем да почетем жертвите и на двата режима. И на национал-социализма и фашизма, и на болшевизма и комунизма в Съветския съюз и по света. Не съм чувал в нашия ефир някой да защитава Хитлер и нацизма, обаче право да ви кажа, адвокатите на Сталин и на комунизма даже се умножават. Мен ме притеснява, че върви някаква психологическа ресъветизация на българското общество, и това го правят хора, които очевидно имат някакви корисни интереси, тъй като достатъчно е да прочитат дори една популярна книга като Ледоразбивача на Виктор Суворов, за да, независимо колко е прав и докъде е прав Виктор Суворов, вижда се, че двете империи се готвят да се разделят света и че се дебнат една друга
друга, кой кого ще изпревари. За сметка на това малките държави се, като браунови частици, нали, се, им се случва, включително и на България в един момент. Датата 1 септември също някак се мина така, между другото. Да, и имаше и спор по-нататък, включително и в Русия по повод изявлението на Министерството на външните работи за 9 септември. Да, ние ще се спреме на това въпрос. Да, да, имаше спорове какво се е случило тогава, но когато България се присъединява към тристранния пакт, това е 1 март 40-та година, Съветския съюз и нацистска Германия вече са съюзници, Франция вече е окупирана и има марионетен режим в Виши, Полша е разделена, Великобритания така отчаяно се сражава, да. Съединените щати не са дали знак, че ще се намесят, а на нашата граница на Дунава, в Румъния, има 600 000 германски войници, които чакат да разберат дали ще минават като в вражеска държава или в съюзническа. Цар Борис, който три пъти е отказал на Хитлер присъединяване, тогава вече се съгласява. Но искам също да посоча, че когато Германия тогава окупира Югославия, югославската власт апелира към Съветския съюз за помощ, но те запазват неутралитет. Същевременно, така... югославската власт бомбардира България. Кюстендил, да, София, но, Мезда... но понеже те са нападнати от германската армия, да, те искат помощ от Съветския съюз, но тогава те заявяват, че ще бъдат неутрални, защото са в тези отношения с Хитлер. Да, макар нали и така? В аванс така, да че... кажем, че Съветския съюз има заявление, че би се присъединил към антикоминтерновския пакт и това поставя в особена ситуация доскорошния шеф на Коминтерна, да, или може би още е шеф на Коминтерна. Така че в тази ситуация тогава България не е имала много голям избор. Да не кажа никакъв. Така че да, това трябва да се взема предвид, като това не е било една ситуация, в която те могат да решат каквото желаят без последици. Напротив, имало е последици. Това е. Разговаряме как се е стигнало до този пакт, как се е случил той, по-нататък какви са последиците. Бих искал да започнем с това, че в самите леви среди е имало гласове още 38-ма година, може 37-38-ма година, че е добре да се намери един мост между връждуващите до тогава лагери на национал-социалистите в Германия и на комунистите в Съветския съюз. Един от тези адепти на тази идея е Александър Ликов. Това е втория съпруг на Елисавета Багряна. Той е от групата на Бакалов комунист, да, който издава в Женева една книга на френски език, която с голямо търсене успяхме да намерим под псевдонима Габриел Лесли, но в нашата библиотека се оказа, че има екземпляр от книгата с негов с дарителски надпис. Да. Ето го. Тя се казва Неизбежният съюз. Да, тя ще е посъл, ще да покажа така. Неизбежният съюз. Неизбежният съюз в Рим, Берлин, Москва. Това е един от първите знаци, че в левите среди има инициатива, която може би отначало не е била единодушна, но тогава тя води към... Трябва да ви кажа и не само в левите, в някои така про-леви, как да нарека, по-либерални, да, среди, казват, че тези стари плутокрации, Великобритания... Именно, това е текста. След като публикувахме някъде информация за тази книга, се обади внукът на Ликов, който е съгласен книгата да се преведе на български и да се публикува. Тя ще бъде за първи път публикувана. Да, това е много интересен документ на самата интересен епоха, документ, да, защото той идва от ляво, откъдето се очаква, че би трябвало да бъдат противниците. Нали? Но той всъщност тук апелира. Има и тази илюстрация, вие имате. Ето, съдържанието на книгата, която е така, Неизбежният съюз, Берлин, Рим, Москва. Тоест, фашизъм, национал-социализъм, да, и... По същото време, през 1938 година, се намерих още един документ. Отначало много трудно, нямаше го, не съществуваше, но се знаеше, че има такова нещо. Това е един доклад на Анри Ристелюбер, посланника на Франция в България, до Жорж Боне, френския външен министър, за разговор с Георги Кьосе Иванов. Това е публикувано в жълтата книга за 1938-1939 година на Френското външно министерство. И този екземпляр, който успяхме да получим, беше притежание на Евгений Силянов, нашия дипломат, да, да, тогава. Да, да. Син на Христо, да, но Силянов. Тази книга се намира и в библиотеките, и в Париж, и на други места. На 16 декември е датата, 1938 година, Кьосе Иванов е прогнозирал,
че ще се стигне до съюз между Хитлер и Сталин. Той няма да е насочен ще към... Ще припомня на нашите зрители, че вие това го казахте в едно наше предишно предаване, тази прогноза на Кюсей Иванов, която се оказва напълно... Докладвана от френския посланник за разговора с министър-председателя на България. И той е прогнозирал, че този съюз няма да е насочен към Балканите първоначално, а към четвърто разделяне на Полша. 1938 година, почти година преди сключването на пакта Молотов-Рибентроп, един политик в Европа, един единствен, е прогнозирал, че това ще се случи. По-късно, след войната, Леон Блум, френския премиер-социалист, той пише, имаше в Европа един човек с невероятна прозорливост, който успя да прогнозира, че това ще се случи, но ние не му повярвахме. И то, за съжаление, казва, той не е един от нас, французите, но той е българският министър-председател Георги Кюсей Иванов. Това е много голямо признание, че той е имал възможност така да прогнозира развитието на нещата. Вероятно е наблюдавал и тези движения в лявото пространство. И... Така. Всъщност в някои от тези вождове на комунистическия пролетариат, особено такива, които са на хранилка в Москва, като Георги Димитров, сега не знам, Коладов имаше ли отношение в случая, но те са някакси изумени, тъй като до онеден са писали против германския фашизъм, се оказва, че... Но много бързо се пренастойват, много бързо... След малко ще стигнем до този момент, но как започва в крайна сметка всичко това? И пак ще се върна към едно свидетелство на Силянов, което имаше грешка с един ден. Този пакт пък беше толкова... някакси не беше много в времето на комунистическия режим, нали, за него не се говореше. Или такава с някакви витиевати фрази, че това е съветската, така, съветския опит да се спаси мира, нали. Това е нещо, което се е случило. Може да не ни харесва, но няма защо да го фалшифицираме. Това е нещо, което се е случило. Инициативата за този съюз, казваше Евгений Силянов, идва от съветската страна. И това е точно така. Той казваше, че вероятно има такъв доклад в архива на Външно министерство. Аз го намерих. Ето го. Това е преписка от българската царска легация в Берлин на Първан Драганов. Докладите на Първан Драганов, това не са мемуари. Това какво е той докладал в момента? То в мемуарите му също има много интересни неща, но тук става дума за официална кореспонденция между нашия посланник както в Берлин. И до момента има такива доклади от посланиците до министър-председателя, в която той казваше, че около 15 юни, мисля, че 14 юни е датата, в която той е бил посетен, Драганов е бил посетен от съветския шарже д'афер Георги Астахов, който така в разговора изразил така мнението, че е добре да има подобряване на отношенията между Съветския съюз и Германия, и е споменал, че те водят преговори с англичаните също, но биха предпочели да се сключи такова споразумение с германците. И Драганов е уведомил за това помощник държавния секретар Вьорман, това е на германския помощник държавния секретар Вьорман. И по-нататък се оказало, че това е било началото на тези сондажи за сключване на пакта Молотов-Рибентроп. Той е довел след определени дипломатически сувалки до едно писмо от Сталин, ето го, в което той казва, че той приема да дойде Рибентроп в Москва и да се подпише такова съглашение. И ето го това писмо, с което всъщност се дава зелена светлина. Виждате го и на екрана. Да, ето го и на екрана. Дава се зелена светлина за отиването на Рибентроп в Москва и подписването на самия договор. Към този договор има един секретен протокол за разделянето, в крайна сметка, на зони на влияние на Полша, балтийските държави, къде остават. Той е секретен и беше разсекретен сравнително късно. Да. Имаме го и на руски, и на немски, с подписите на Рибентроп и Молотов. И ето, по този начин двата диктаторски режима се разделят тази територия. Едната част взема Германия. На 1 септември Германия атакува Полша. Съветския съюз на 17 септември заявява, че повече не смята, че Полша има качество на държава и тя взема другата част от Полша. Полша пък преди това, да речем, се отнася така не много, как да кажа, не се ориентира, може би, много добре. Тя пък, да речем, получава компенсация, тъй като има полски земи в Чехословакия. Тоест, тук се играе една много сложна и много мръсна игра. Въпросът е, че Съветския съюз не само, че не е невинен, ами по-скоро е един от... Той е инициатора, в крайна сметка. Инициаторите на всичкото това. И са доволни от това, което се е случило. И ето и картата с подписите на Рибентроп и на Молотов. Ето е картата, министри, цветна. Да. Там трябва да се вижда при внимателно вглеждане границата, по която те се разделят
територията на Полша. И така в крайна сметка започва войната. На 17 септември има нота от правителството, която е публикувана по вестниците, има грама по повод това, че се е връчили на полския посланник в 3 часа и 15 минути през нощта. Той е бил шокиран от това. И така Съветския съюз се включва в тази война, като взема другата част от Полша. Като той го пабе предлог, че ще спаси там населението, трудещите се... А също така, по вестниците е публикувана речта по радиото на Молото, външния министър, да, на 17 септември, с която той обяснява техните действия. Ако прочетете, драги зрители, тази нота на правителство на СССР, която е връчена на полския посланник в Москва утрото, посред нощ, даже на 17 септември, ще видите едни витиевати изрази, една загриженост. Нали? На практика това е обявяване на война. Нали? Това е търсене на претекст. Нали, естествено, Русия съветска има да връща на Полша заради срамното си поражение 1920, пък и много други причини има, но най-вече тук са геополитическите интереси. И може би да се върнем за момент между 1 септември и 17-та, какво се случва? Как реагира западния свят на... Значи аз си спомням, чел съм вестници от 1 септември 39-та и тогава нашите вестници пишат, има престрелки там, нали, никой не схваща, че започва световна война. В крайна сметка, да, западните държави обявяват война на Германия, но тя не е свързана с активни действия тогава. Да. И този съюз между нацистска Германия и Съветския съюз дава възможност на Хитлер след това да се обърне на Запад и да атакува Франция. А когато Съветския съюз атакува Полша, западните държави обаче не обявяват война на Съветския съюз. Да, обаче обявяват на Германия. Това също не бива да го забравяме. Да. Да, и сега това е, се смята, че това е причината да се разрази такъв голям конфликт като Втората световна война, в която има десетки милиони убити, разрушения огромни, една голяма трагедия за човечеството. То не знам дали някой ден милионите изобщо могат да бъдат изчислени, тъй като само Съветския съюз, нали, бившата Руска империя дава огромни жертви, пък да не говорим Китай, кой ли не, тъй като там, между другото, войната според така някои малко шеговити или с черен хумор така наблюдение се казва, че може би след векове, ако нас не съществуваме човечеството, ще бъде като 100 годишната война във Франция, една голяма война в 20 век, тъй като те съвпадат в общи линии. Да, 20 век имаме и Първата световна и Втората, един доста кървав век. Но между тях, между двете има много малък период, още повече, че някъде като речем Китай, Абисиния, нали, на различни точки има и много преди 39-та. Нали, по-скоро европейската и така. Когато, катализатор е 39-та. Да, но тук има един момент, който е един върховен цинизъм от страна на двата диктаторски режима. И това е една декларация в полза на мира, в подкрепа на мира, да, заявление на правителството на Съветския съюз и на Германия от 28 септември 39-та година, с което те обявяват, че ще се борят за мир, чрез тези си действия, които са всъщност война. И това е един цинизъм в стил Оруел. Нали? Така може да се каже. Да. Имаме ето заявление на съветското и германското правителство, съвместно заявление. Точно на същата дата се подписва и следващ договор. И това е договора, германо-съветския договор за дружба и за границите. Пост-възрастното поколение помни колко се каква преупотреба имаше на тази дума дружба. Значи, казана особено от съветските ръководители, това означава нещо, но повече от съюз дори. А как реагират народните маси, или как да кажа, тези комунистически движения, които всъщност те само допреди съвсем малко време са нахъсвани срещу Германия. Да, и изведнъж това... Испанската гражданска война и много други неща. Да, изведнъж това е един голям завой, този съюз, който шокира една част от левите. Други, както казах, вече са агитирали в тази полза, но тогава съществува се още Коминтерна, нали? И Георги Димитров е принуден от Сталин да напише една статия. И той няколко пъти я редактира, много трудно, но в крайна сметка ние намерихме тази статия. Ето е, в един френски сборник има. В българските аз не съм я намерил, може и да има някъде, но тя е много рядка. Да. Тя се казва за работническата класа и войната. В която... Събраните съчинение на другаря Георги Димитров я няма. Няма как да има, тъй като тя... Така, тази статия е публикувана в октомври 39-та година и той там обявява, че виновниците за всичко, което се е случило, са Англия и Франция. Т.е. западните демокрации, те са виновни за всичко това, което се е случило. И те тласкат Германия да си разруши отношенията с Съветския съюз и така нататък. Т.е. те са лошите в тази история. Това е една такава статия, която също
предизвиква резонанс в левите среди. И това е герой от Лайпциг, да ги знаете ли, човека, който тогава е размахван като знаме, което громи нацизма и т.н. Не говорим целият театър около тъй наречия лайпцигски процес, но да речем там Димитров има така и патриотични някакви инвенции в поведението си. После обаче той е, съжаление, абсолютен слуга на съветското ръководство и прави каквото му кажат. Съгласен или не. Ако прочетете неговия дневник, ще видите, че той така имал някакви колебания, нали, макар и доста. Там е описано точно как са му казвали, че трябва да редактира статията, какво да направи. Излезе много голяма статия от Алфред Фосколо или Фреди Фосколо, един от политическите затворници. Всъщност неговата дъщеря намери тази статия. Тя издаде една голяма книга за Георги Димитров. Тя е намерена в Франция, в френски сборник, понеже там също е била изпратена тази статия. И това е също тук в България коментирано в една книга с мемуари на един от видните дейци на комунистическото движение, които са в България, който е против в тази книжка с мемуари, против задграничното ръководство в Москва. Да, то тогава българската комунистическа партия Това е Върбан Ангелов. Да, Върбан. Върбан Ангелов, един от 10-те най-видни комунисти тогава в България. Той е написал тази книга, която излезе чак 93-та година, т.е. след промените. Да. Да, и в нея той казва, че когато България се е присъединила към тристранния пакт, той е настоявал депутатите комунисти, които се още са били в парламента, да не отиват на прием в двореца по този повод, но казва, от 11-10 отидоха, защото такива са били инструкциите. И, ето е тази книга на известни страници. Тя за добре да бъде преиздадена. Не получи особена популярност, още повече тя е издадена в едни години, където нали, ситуацията финансовата на всеки един от нас беше ужасяваща. Не, че в момента сме цъфнали вътре, но е значително по-добре от тогава. Но Върбан Ангелов е един човек, той е бил между другото обвинител в Народния съд на втория процес срещу депутатите. Той е известен човек и може да се има доверие на това, което той казва, като свидетел, участник в тия събития. Не като нещо, че е чул, а просто, че е участвал. И той там протестира срещу това, че е имало такива листовки, писани от неговите съратници комунисти, в полза на присъединяване към тристранния пакт, и в крайна сметка са били извикани в полицията, и тогава Гешев Филип Павлов, той не може да се спомня точно кой е бил, е казал: ние сме за неутралитет, така че ако продължавате да агитирате в тая посока, ще се принудим да вземем мерки срещу вас. Което е само по себе си. Това нали е изненадващо. Парадоксално. Комунистите са против политиката на... Да, тогава министър-председателят нали, все още защитава позиция на неутралитет. Да. И това е било и линията и на полицията, че тя не може да толерира агитация за присъединяване към военните съюзи. На времето много се преекспонираше това какво пише Въпцаров. Това е нали, момче талантливо, но много така заблудено, меко казано. Един е лозунг, като е да долу съюз с СССР. Виждате, че имало аналогичен лозунг, нали, съюзи с Хитлерова Германия, като... Ами и самият вожд тогава на комунистите Сталин, той изпраща телеграми. Имаме тук, например, от края на 39-та година, на 25 декември, има телеграма до Хитлер и до Рибентроп, подписани от Сталин, които са публикувани във вестниците. Ето, какво да кажат тогава, да речем, българските комунисти, които гледат какво прави Сталин. И той е правил тези неща. Така че тази история не може да бъде отричана или фалшифицирана. Тук... Това са неща, които така са били, така са се случили. Има достатъчно доказателства, има документи, има архиви. Би трябвало да приемем историята такава, каквато е. Каквато се е случило. Ето тук на 25 декември 1939 година лично Сталин, вожда е учителя на народите, нали, как се го нарича тогава, до главата на германската държава, господин Адолф Хитлер, нека, моля ви да приемете нашите най-добри пожелания и т.н. за дружбата. Същата телеграма, подобна телеграма до Йоахим фон Рибентроп, нали, министър на външните работи, и тук се говори отново за дружба, която трябва да бъде дълга и плодотворна и така нататък. Нали, една лексика, която я познаваме от времето след Втората световна война. Виждате, че тези неща не бяха удобни да се казват. И до днес на някои хора очевидно са им неудобни. Затова аз не мога да не така да не възнагодувам, че през 2019 година в български ефир, по български медии, примерно Петър Волгин, нали, да е жив и здрав, други такива хора ми правят най-такава перфидна пропаганда, колко е невинен Сталин, колко
колко е виновен Хитлер. Нали? Всеки има право на мнение. Аз съм последният човек, който би наложил цензура. Но това съветското, руско, извинявам се, посолството на Руската федерация на 9 септември да ми организира изложба и на нея да има фото с освобождение България, това си беше провокация. Нека да се върнем малко към този злободневен сюжет, но той съвсем не беше случайен. Слушах от политици, от други хора, че имало проблем, че сбъркало руското посолство, че на 9 септември, ако била изложбата примерно на 10 септември, на 15 септември, нямало да има никакъв проблем. Първо, то не е грешка, то съвсем съзнателно, според мен, е обявена тая дата 9 септември. Второ, чухме грозни думи от руски представители, включително от официални по адрес на България за пореден път. Да, и доста неверни неща се казаха. Изключително неверни, да. Сега, правителството на Муравиев, който е земеделец, племенник на Стамбулийски, не може да бъде наричано фашистско правителство. И в което има запазени три места за хода от Офер. Има 5 земеделци, да. 3 демократи, един народняк Буров, да. И военния министър генерал Маринов, който всъщност сам се сваля той, себе си. Той участва в преврата много активно. То дори и преврат не е. Това е някаква куриозна история. Има да. Преврат с участието и на звенарите, на военните. Да, става дума, че военния министър, да ги знаете ли, сваля сам себе си, като той между другото е в Охрид преди това. Той идва на 4 септември, т.е. той е бил успява така да заблуди правителство да не обявим война на Германия, нали, както е смятал. Ние обявяваме всъщност и в един момент се оказва, че ние воюваме с целия свят. Ние сме обявили война когато на Германия. Когато става да. Преврата на 9 септември, да. България вече е обявила война на Германия. Разбира се, да. Да. Дала е амнистия на политическите затворници. Всъщност през цялата война не е изпратила войски на Източния фронт. Да. Нашето командване получава директива от София да не се оказва никаква съпротива на Съветската армия. Напротив, срещани са от нашите военни. Има отправено предложение до съюзниците за примирие в Кайро. Да, което вече. Ние сме говорили да. С вас на тази още тема. Даже Багрянов, предишното да, правителство, да. Багрянов също така елиминира антиеврейските мерки. Това е предишното правителство. Да, точно Багрянов. Да, така. Евреите от България не са депортирани, нали? Да. Но имало антиеврейски да. Мерки срещу тях. Те са анулирани. Всичко това е анулирано, да. Да, още от предишното правителство. Така че какъв антифашистски преврат, когато в това правителство няма фашисти? Посланника на Руската федерация в България в момента, негово превъзходителство, както се казва по етикет, нали? Той каза, че те не се месят в нашите вътрешни работи. Същевременно обяви министър Захариева за враг на министър-председателя. Съжалявам, че в такава. Това пак е разделя и владее. Това, ако не е намеса във вътрешни работи, какво е? Нали? Аз си мисля, че даже посланиците на Съветския съюз по времето на Брежнев са си позволявали такъв език, нали? Към днешната ни власт. Каквато може би да е. Не е имало причина да си позволява, тъй като тогавашната власт по времето на комунизма, тя е била. Това е така, нали? Но просто такава груба така. Намеса, нали? Просто аз не мисля, че. Вие тази изложба как я преценявате? Не съм ходил да видя изложбата. Аз не бих и отишъл да я видя. Да. Ще чакам да излезе каталог, тъй като всяко едно такова ще се. Едва ли не сме. Смисъл. Ще се изтълкува като знак на съгласие, нали, ако отидем ние да я гледаме. Там очевидно има селектирани документи, които показват как стоят нещата от руска гледна точка. Докато няма достъп до руските архиви, нали, в пълен обем, ние не можем да вярваме на такава селекция. Освен това, чух от руски историк, нали, или поне човек с претенции за такъв, че всичко си била виновна сама България, те не са били месели, как да той самия преврат. България не им е обявила война. Естествено. Не става дума, че преврата е една оперетъчна история, извършена в време на окупация. Освен това, да не говорим, че нашите комунисти през цялото време държат връзка с Георги Димитров, всичко се докладва в Москва. Да не говорим за хората на Вишински, да не говорим за Бирюзов и така нататък. Имаше на времето няма никаква намеса. Една видна да деятелка намеса? На комунистическата партия Цола Драгойчева, да. Която беше заявила, че без участието на Съветската армия 9 септември не би бил и възможен. Георги Димитров го заявяваше и кой също, ли не. Ето, всъщност те самите казват, че Те са успели да вземат тогава властта благодарение на Съветската армия. Но има това много е документи публикувани, включително и в интернет, където се вижда как българските комунисти докладват всичко на Димитров. Той е връзката с Москва. Вероятно си има и други канали. Какво? Вероятно със сигурност. Така че да говорим, че на 9 септември българските или някакви негови сили са взели суверенно решение. Това за мен е абсолютно кощунство. Но ако се върнем на пакта Молотов-Рибентроп, тъй като всъщност това е разговора, в крайна сметка след него
Германия започва тия действия не само срещу Полша, но след това срещу Франция. Нека да видим малко снимки за това, тъй като нашия режисьор Константин Чакълов има огромен архив и за тези събития не се говореше особено много в България. В Полша, разбира се, те се изживяват много травматично, тъй като Полша е една от най-пострадалите държави и нации в тази война. Вече има достатъчно документи. Тук в момента ни показват един общ парад между съветски и германски войски през 1939 година, след сключването на пакта на 22 септември в Брест. Дружба, брат е по оръжие, както се казва. Има един договор по-ранен, от преди идването на Хитлер, Рампалското споразумение, който не е анулиран от Сталин и той продължава да действа и по това време. Там има и военно сътрудничество. Да не говорим, че всъщност Германия, която беше лишена от, подобно на България, от права да има технологии, всъщност до голяма степен използва Съветския съюз. Като... Има също така търговско споразумение и Съветския съюз снабдява Германия с суровини. Това не трябва да се забравя. И това позволява на военната индустрия на Германия да се засили много. Вили Месершмит и, да речем, Яковлев ги има прегърнати, нали? Или там поне... Да, но това също не трябва да се отрича, защото е така. Да. Дори някой беше описал как, когато предстои нападението на Германия над Съветския съюз на 22 юни, първо минава последния влак с суровини от... от Съветския съюз към Германия, пресича границата и тогава започва нападението. Тоест, те до последната секунда са снабдявали Германия с суровини. Защото... Като Сталин смята, че значи има достатъчно, отиваме пак напред по моя вина, но има достатъчно индикации, че на 22 юни 41-а Германия ще нападне Съветския съюз, но Сталин смята, че това е поредното взаимно изнудване. Нали, това е всъщност, тази дружба не е особено искрена, но виждаме, че когато трябва да се делят чужди земи, нали, когато примерно Съветския съюз получава, така да се каже, карт-бланш да окупира при Балтика, има такива апетити към България и то още по-големи даже. Към Бесарабия също. Да, да. А всъщност идването на Молотов в Берлин през 40-та година, т.е. на другата година след пакта, което е също много важно, предизвиква един много остър спор между Съветския съюз и Германия и за България, в чия зона трябва да бъде Германия. И тогава вероятно става едно скарване и е известно, че началото на плана Барбароса е дадено веднага след визитата на Молотов в Берлин в края на 40-та година. Ето, тук има 12 ноември. Ето, тази среща, в която те разговарят. Тогава се още много приятелски. Ето, Молотов с Хитлер на тая снимка. Разговарят за продължаване на разделянето на света на зони на интереси, на влияние и на присъединяване, в крайна сметка. И вероятно този разговор, който е довел до споровете за България, е станал причина за опъване на отношенията. Ето ги тук инструкциите на Сталин. Общо взето, нещата постепенно си идват на местата, излизат, колкото и пропагандата, нали, днес да се опитва да отрича тези неща и да превръща съветски съюз. Те не трябва да се отричат, нито да се оправдават. Разбира се, да. Напротив, точно това е Европа да се обедини и срещу тези две неща, и срещу национал-социализъм, и срещу тоталитарния комунизъм, който е в... Към национал-социализма, доколкото виждам, има консенсус, но към другата... Но също имаше... базова, фундаментална теория, нали? Има... В Европа имаше осъждане на престъпленията на комунизма. В България също. В България също. В Европа имаше това осъждане. Първо започна в парламентарната асамблея на Съвета на Европа, където участвах. Да, аз знам и за вашето много активно участие в тези... Да, след това беше Прашката декларация, след това декларацията на Европейския парламент, декларацията на Парламентарната асамблея на Организацията за сигурност и сътрудничество в Европа. Така че това стана всъщност една обща позиция, в крайна сметка, на европейските държави. Комитета на министрите, на външните министри на 47-те страни на Съвета на Европа също осъди, благодарение на резолюцията, която се приема през 2006 година в ПАСЕ, Парламентарната асамблея на Съвета на Европа, Комитета на министрите на Съвета на Европа също осъди. А това са външните министри на всичките страни. Сега ще открехна така нещо, което вие няма да го кажете от така от. Защото сте възпитан човек и културен човек.
стар свищовски, от стар свищовски род. Нали. Ролята на Лъчезар Тошев в тези така прения, дебати, нали, е много съществена. Въобще на депутатите от нашия бивш лагер на мира и социализма, тъй като западните хора не винаги разбират за какво става дума. Те не са, те да речем, аз съм имал такива случаи, да, и с кипърски такива левичари, да, нали, които по-добре от мен разбират комунизма, само че не са го живели. Имахте ли така проблеми с западните партньори в, да ги убедите, че всъщност става дума за едно и също, когато се говори за нацизъм и за... В първоначално имаше в някои държави, които са имали нацистски режими, като Германия, Италия, Испания, там е Франко, но той е пак вид такъв десен тоталитаризъм. Те имаха така някакви резерви. А със силни левичарски, но след това, Италия, но след това да в Европейския парламент мнозинството стигна почти 90%, така че това беше един процес на дебати, в които в крайна сметка се подчерта, че не може да има компромис, когато се извършва непрестъпление. Абсолютно, да. Независимо каква е идеологията, дали е нацистска идеология или комунистическа, щом са такива тежки престъпления, убити са милиони хора, десетки милиони. Нали, тогава как може да има изобщо някакво колебание, че те трябва да бъдат осъдени? И тази история няма как да завърши без да бъдат осъдени единодушно. Всички да кажат сега, не, така не може говорим повече. Говорим за Полша... И понеже казват, не, само извинявайте. Но така, тази година във Франция излезе една книга от една преподавателка в Сорбоната, Лори Ноймайер, която изследва как се стигна до осъждането на престъплението на комунизма в европейските асамблеи, в ПАСЕ и в Европейския парламент. Така, почти 300 страници, доста голямо изследване. Така че ето има и в Западна Европа има изследователи, които се интересуват. Това заслужава да бъде изследвано, тъй като... Това не са агитатори, това е едно изследване. Сорбоната е високо ниво. Знаем, че съветската пропаганда хвърля много усилия още 20-те, 30-те години и затова примерно хора като Анри Барбюс, като нашия Асен Златаров, нали, отиват там, показват им аналозите на потемкиновските селища и те са много щастливи. Всичко е цвете и рози, ако мръднат на 100 км някъде извън Москва, ще видят, че нещата съвсем други. Така че голяма част от западните интелектуални, включително и българските преди 9 септември, не са наясно какво означава съветския режим. Доктор Ноймайер е идентифицирала три фактори за това да стане възможно осъждането на престъплението на комунистическите режими. И това са европейските асамблеи, това е ПАСЕ, парламентарната асамблея, Европейския парламент, Европейската народна партия, където имаше през 2004 година резолюция на тази тема и големи дебати, и българското политическо пространство. Ето, виждате ли, в Европа са решили, че в крайна сметка инициативата и мобилизацията на тези, които искат, защото има различни групи, но те трябва да бъдат обединени и мобилизирани, за да се постигне тази цел, това е посочено като фактор, че българското политическо пространство изиграва тази роля. Аз не случайно ги казах тези неща и за вас и за вашите колеги, които малко или много... И завършва накрая, че в България това не е намерило голям отзвук. Ами той в момента в различни анализи се казва, че в България някак се са по... Така, не знам поради каква причина, нещата. Това заслужава отделен анализ. Не, той има, разбира се, много причини, но друг е въпросът, че когато се върши от професионални историци, от политолози, нали, просто е недопустимо да се изопачава истината и да се формира едва ли не евразийско мислене. У нас има цели партии, които в момента, които пропагандират евразийски тези химери, нали, които в крайна сметка в никакъв случай не са в интерес на България. Без да идеализираме ни най-малко, нали, западния свят или нещо друго, ние сме направили своя избор още с нашето възраждане, пък и преди това даже, ако се замислим. Стамболов беше казал, каквото е добро за България е добро. Така е, именно. Така че първо ние сме българи и разбира първо трябва се, да гледаме българските интереси. А българските интереси в тази чудовищна ситуация, 39-та, 40-та, 41-та, 44-та, 5-та, да не изреждам целия 20 век, просто са на ръба на оцеляването. Ние сме в някои много тежки ситуации. Виждаме, че тогавашните наши политици, дипломати, ето примерно Първан Драганов, един блестящ дипломат, много, Кюсе Иванов да не говорим, много вярно усещат тенденциите. Кюсе Иванов има този голям комплимент от Леон Блум, че той е бил единствения в Европа, който е успял да предвиди това нещо, което се е случило. Една година по-рано. Единствения. И той е българин.
Той е подчертал това нещо. Сега, вие имате един много хубав блог, може би някои от нашите зрители са го посещавали, и там публикувате много интересни материали, включително и нови книги. На една българка имаше също една много интересна книга. Да, въобще, Наса Кралевска. Да, да кажете нещо повече и за нея така. За нея предстои премиерата на петото издание на нейната книга без заглавие «Рушители и строители на България». Пето издание на една книга в... Рушители и строители. Това е просто мисля, че е много знаково. Да. И тя има едно английско издание също на книгата, с предговор от един професор от Харвард, така че стана като исторически извор за тези, които не знаят български и четат на английски език. Нейната книга допринася значително. Но пет издания означава, че има голям интерес към нейната книга. Така. Защото колко други автори, които са, също са с ценни изследвания и прочие, са допринесли да има пет издания, една тяхна публикация. Нейната книга има пет издания вече. Сега, понеже говорихме за съдбата на Полша, която е по-трагична и от нашата дори, колкото и да изглежда така... Да не са, може би, меродавни подобни съпоставки, но във всеки случай Полша е жестоко прегазана и от двете съюзнически държави, които отричат да са съюзнически. Да, тази война даже някои автори наричат между съюзническа, защото тя е такава реално погледната, поне в началото. Ами там ние нямаме сега време, това е отделна тема, може някой път да се спрем на нея, нали, защото България пак има участие, то не е никак маловажно, с Катин. Нали, тези събития с Катин, които знаем как така... За убийството на полските офицери. Да, не само офицери, интелектуалци, професори и писатели, просто опита един народ да бъде обезглавен. Имаше изложба за това в Народното събрание преди 6-7 години. Така че този въпрос тогава беше популяризиран много. Не, аз за това ще ви помоля така да припомните нашите зрители. Ето, примерно, какво е направила Германия. Горе-долу никой не го отрича. Влизат немските войски, поляците, между другото, правят някои много груби грешки. С конница да атакуваш танкове, защото си решил, че това са бутафорни. Имало и бутафория, винаги имало. Тоест, самото полско командване допуска някои грешки, пък и до голяма степен е изненадвано. То не очаква такъв удар в този момент. Но какво правят руснаците, не се казва. Нали? Там едва ли не са освободители на тая част, пък знаем, че първото нещо е да пратят хората в Сибир, нали? В лагери, нали? Да избиват всички противници на режима. Между другото, много поляци бягат през Румъния и България след това. Да, именно. Когато именно се случват тези събития, те бягат на юг и през България успяват да преминават. И тук има съдействие и от техните, но и от българските власти за това преминаване. Така че ето, тези неща са също страници от нашата история, които е добре да се знаят. България е била винаги така добронамерена към такъв вид беженци от политически репресии. По принцип, нашите отношения с Полша винаги са били приятелски. Да, ние сме държави с много сходна съдба, така че с едни изначални симпатии, с близки езици и така нататък, но ето, примерно, в старите учебници, даже и днес, нали, няма, ето, тази война се разглежда малко схематично, не се признава, че е война дори, нали, това, което, нали, днес вече се признава, но на времето Германия напада Полша, Съветския съюз освобождава западните земи, които предварително са разделени с подписите, всичко това го показва. Аз мисля, че това е задължение на нашите историци. Несъмнено, да не се колебаят и тези въпроси, по тези въпроси не трябва вече да се колебаят моите колеги, тъй като не може да има никакво колебание. Както казах и за 9 септември, датата била противоречива, нищо противоречиво няма в тази дата. Историята трябва да се... Окупация, преврат, насилие. Историята трябва да се раздели от пропагандата. Несъмнено. Това са две различни неща. Историята е наука. Тя показва нещата каквито са. Има факти, има документи, свидетелства и така нататък. Това е история. А след това, кой какви коментари ще прави, след като фактите по тях не се спори, това вече право на всеки, свобода и на изразяване, дори скандални да се те изявления. Но те не трябва, матри, но те не трябва да се намесват и да се фалшифицира истината за това, което се е случило. Както е. Ако има спорове по документите, ето, можем да разговаряме по тях. Но ето, преди малко показахме тук един голям набор документи за това как се е случил този... Да кажем още нещо така за отношението на нашите тогавашни комунисти. Ние казахме за Димитров, за някои други, но цялата той за тях не е било малка драма, защото някои от тях пък са фанатици, такива, които вярват в... Нали? Има и, разбира се, и хора, които са чисто политически меркантилисти. Нали? Но...
Много странно е как така се, се решил от правото да разсъждаваш. От... Ами, този въпрос партията, също трябва да бъде разгледан. Партията е права, то... когато се греши дори, както каже Христо Дадевски. Ето, това е един пример. Да, да. Обаче този въпрос също беше до сега табу. Защо, абсолютно защо табу. И той продължава даже да е до някъде, да, табу. Нали? Имаше и в Народното събрание спорове за това нещо, но съвсем повърхностни. А този въпрос защо да не се разгледа? Трябва да се каже, ето така беше. Това имаше лоши последици. Какво се случи в за Европа? Нали сте забелязал, че хората, които нямат аргументи, почват да работят с идеологически мантри, с штампи, нали, да, да раздават. Бих искал тези неща етикети, да се разделят, да, това да, да бъде, да, отделно. Всички бихме искали това. Нека по, да, самите факти да няма спорове. Ние да говорихме каже, с вас за опожаряването на Свищов 1810, 1812 има пак едно огън. И 1829. Аз скоро пуснах една статия за Дибичевата война, която никакви претенции съм нямал, тъй като това е въпрос, който изисква огромно, не може в една физиканска статия, но имаше невероятна реакция. Се оказа, че това е една от най-четените неща, които някога съм писал, тези 4 странички. Ето, за тази война продължава да се мълчи. Въобще тази така нарече русофилия, тя си е стандартна русофобия. Когато лъжиш за един народ и за неговото... нали, то също е... Не бих казал, че е русофилия, когато лъжиш за това, което интересно, е правило... Интересно, че самите руснаци, да, не фалшифицират. Които, те са, да, публикували, да, документите каквито са. Именно, именно. Аз съм сложил публикации от, с руски, линкове, не, към руските извори. И спомените на генерал Ланжерон и след това Киселски, мисля, че се казваше генерал, който е командвал този корпус. Да, да, точно, да, така. Както преминал е през Шипка, е дошъл Свищов. Както и на Дюгамел, пък да речем, където се дава едно описание на Румерия, т.е. на южните български земи, като един вице едно са руска собственост. И земите, и хората. Но в, но в руската тема, история, но... това не е фалшифицирано. Това е така, да, както, да, си, да, е, да, записано, да, е. И има си обяснения, военни и прочие. А тук у нас вече се появяват някои, които се опитват да изкривят истината. Добре, как да си го обясним това нещо? То, трябва за мен психолог е да го обясни. Да, да, трябва психиатър. Нали, не, психолог. Да. Защото сигурно има... А може би и психиатър не за, знам, за някои случаи. Аз не съм специалист в тази област. В рамките на шегата го. Аз не съм, да, но ми се стоя. Но интересното беше, че при второто изгаряне на Свищов през 29-та година, една част от бежанците, които отиват в Румъния, те се интегрират в румънското общество и от тях, например, Константин Коанда, който, да, става министър-председател. Той е от семейство Кондеви от Свищов. Коанда пък е... Става министър-председател на Румъния, да, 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 а неговият син Анри Коанда е изобретател на турбината за реактивните самолети. И днес летището в Букурещ носи името Анри Коанда. Той ние е... ще направим с вас за свищовските родове. Вашата майка издаде една прекрасна книга за свищовските родове. Въобще Свищов трябва да се върне така много мощно, защото това е един град с изключителна заслуга за нашата национална култура, просвета, какво ли не. Така че заслужава си да се мисли, нали, в тази... Но този град е жертва на жестоки неща. Даже при тези руски действия прекарват хората на сила в Влашко, изгарят лодките, за да не могат да се върнат. Нали? Да. Тоест политика не е изгорена. Не се гледа нито църкви, нито всичко се души наред. Нали? Да. Така е било. Но, да, след това Бог е решил нещата по друг начин. Така е, дай Боже. Първо Дунавът е замръзнал. Свищовлиите са минали по леда от среща, върнали са се, почнали са да възстановяват. Лозята са били затрупани с сняг до гърди. 12-та година има един грабителски набег, така просто да им вземат това, което са припечели, тъй като търговската, да, е роля на тези хора, но ние отидохме много назад много във времето. Много и се отклонихме от темата. Но няма значение, ние сме длъжни да не... Да, значи, отклонихме се, но той е стереотип на скриване на истината, на... манипулация, когато става дума за Русия, за Съветския съюз. Мен, между другото, ме е много странно как днешната Руска федерация, която би трябвало да няма нищо общо с Съветската империя, нали, или поне имаше такива декларации, нали, и по времето на президента Елцин, а пък даже и по времето на президента Путин, в момента се вижда като олицетворение на същото и на Руската империя, но и на Съветския съюз. Вие сте човек с много широки наблюдения. Значи в момента така съм го наблюдавал и отблизо. По принцип няма такава носталгия към съветския строй, по-скоро към руската империя, нали, като външна, но виждаме, че когато става дума за геополитика, съветското наследство се приема без... Реакциите в Русия, да, се отнасяха до Червената армия, която беше именно армия на Съветския съюз, нали, да, така? Да, и то трети украински фронт, който е украински фронт, нали? Който те възприемаха, да, като своя, което означава, че те, да, не се възприемат като нещо, което е отделно в момента, като някакъв продължител на Съветския съюз, вероятно. Да, и на същата... Защото иначе няма политика, логика, защо да има такива бурни реакции. Но това е положението. И имаше заплахи как трябва да бъдат спрени чартерите към България. Нали? Заобщо едни неща, които...
политиката на голямата сопа, нали, което някак си, нали, не се... Имаше неверни неща, че тук има десетки хиляди загинали съветски войни. Има... Няма такова нещо. Нито един не е бил убит. Тъй има като... в Бургас такива, които са се изтовили от Метилов алкохол. Има... Дали има, разбира се, умрели от раните си от тяжки Женевската операция. Има различни други, които са починали, но няма нито един загинал. Има и разстреляни от техните патрули, тъй в като сражения има не е имало, да. Е, има няма такива, да. Но, но това не са жертви, които са от сражения между българи. След като българската армия по принцип не оказва абсолютно никакво съпротива. Да, няма нито един изстрел тогава. Така че това просто не е вярно, което са казвали. Но те може би имат нужда някой да ги информира за това какво всъщност се е случило, защото там сигурно историята съвсем превратно е разказана по един начин, който не е обективен, за да можете в момента така да реагират. Ами тези реакции, аз не мисля, че са от незнание. Нали? Тези реакции бяха ли политически мотивирани от хора, които... Нямам поглед върху тези неща. Следвало, те все пак много добре знаят, че ние сме съюзник на Германия. Независимо, че сме преди всичко неутрални, все пак не може да се каже, че ние сме били освободени от някакво фашистско робство. Нали? Ние ставаме тогава така под натиск съюзник на Германия, така, когато те вече са съюзник на Германия. Те самите. Да, именно. Ако, примерно, някой друг ни атакува, който не е в тази история, може би има някакво основание. Точно обаче така. те тогава са били. Само да не пропуснем един много важен момент. Има официална съветска позиция, че те биха станали част от антикоминтерновския пакт. Нещо, което после... Те биха станали част от тристранния пакт, казват, ако България сключи с тях другият пакт за... Така, тук пак ние сме някаква завръзка много интересна. Да, но... ако ние се присъединим, тогава те биха се присъединили към тристранния пакт. Този пакт е наречен при своето създаване антикоминтерновски. И се оказва, че родината на Коминтерна е съгласна да... Той, всъщност съдбата на Коминтерна каква е? Нека да припомним и това. Ами може би трябва да им препоръчаме те да направят един разговор вътре в себе си, в техните среди. Да. За това, което се е случило. Защото иначе как можем да продължим? Историята е свързана с документи. С документи и с желание факти. Да се промее истината, а не когато не, така избирателно, да. Да се вземат само иначе, някакви съмнителни иначе, позитиви. Е безсмислено да спорим, когато от едната страна се излагат факти и документи, от другата страна пропаганда. Нали? Няма смисъл. Там не може да се получи разговор, няма диалог. Да. В диалогът, крайна сметка, може да се роди обща позиция, но трябва да тя да е базирана върху фактите. Върху фактите и върху нищо друго. Да. И върху съдбата на България, тъй като аз съм напълно съгласен с господин Лъчезар Тошев, че ние все пак, нали, за нас приоритет са българските интереси и да речем общочовешките интереси, в смисъл да има мир. Виждаме, че тези хора разпалват световна война, говорейки за мир. Че и, това е борба има за и още един елемент. Тези две сили. Да. Парижкият мирен договор през февруари 1947 година, той не признава България за съвоюваща държава. Като съветската делегация се въздържа. Съветската делегация не е съгласна да бъдем... Да. Украинската, украинската е за. И белоруската са получили... Да, обаче съветската не. Да, понеже има три гласа. Да. Така. Италия, която е част от ОСТА, ОСТА е от три държави. Да, точно Рим, така. Берлин, Токио. Така. Тоест Италия е призната за съвоюваща, но България, която е присъединена допълнително като сателит на ОСТА, но не е основен, тогава тя защо не е призната, когато ние сме участвали в финала 1944 година във войната. И то с много жертви. С много жертви, за които сме дали. Период, това трябва да бъде признато. Но тогава е имало други интереси. Защото ако нали, бъдем признати... Нали изявление от руска страна, че ако не били те, нямало да съществува България. Нали, това също е една манта, която... Как те не спасили границите? Ами... Как, нали, това, как да ви кажа? Нали... България съществува много преди да има Русия. Именно, именно. Нали, така. И българските евреи бяха спасени пак от съветската армия. Нали, чухме какви ли не такива и ние трябва някак се да мълчим, да се съгласяваме, да кимаме, да не би да обидим някого. А това са неща, които са първо дълбоко неверни. И в тях има една определена антибългарска тенденция, която е крайно неприемлива от една страна, която по принцип ние с нея имаме духовни връзки, много стари, имаме общи културни достижения, наш много голям принос в... Да припомним и Димитрий Лихачов и кой ли не, нали? В крайна сметка много пъти сме говорили на тази тема. Да не кажете нещо така в заключение, тъй като разговорът с вас е много интересен и неусетно се върви времето. Да, но ние се отклонихме по други теми. Няма значение. Тия теми, както се отклоняваме, нали, мисля, че не са много далече, тъй като не може да се дава едностранчива и то по национални медии, по обществени медии да се говорят, да се всъщност да не... Нали, вас добре пуснаха ви по националното радио, но там има, как да кажа, и много други гласове, и не само там. Нали? Да не говорим, че има пропагандни рупори, нали, които просто е срамно, че съществуват в България.
Обикновено на 23 август по някакъв начин ме споменават, тъй като бях вносител на това предложение да се обяви 23 август, да ден за памет и почет към памет за жертвите и почет към жертвите и памет за престъпленията на тоталитарните режими. Това беше моя инициатива, която се прие на 19 ноември 2009 година. Да. И когато първото честване беше следващата година, 2010, и от тогава в медиите по принцип тук там излиза това как е било прието решението. То беше прието след резолюцията на Европейския парламент, която беше от 2 юли 2009 година. Обаче, в крайна сметка, цялата тази инициатива започна с нашето участие в ПАСЕ. От ПАСЕ и след това в Европейския парламент ние взехме много активно участие, инициирахме, мобилизирахме всички, които бяха за това нещо, да застанат заедно и успяхме да постигнем успех. И в крайна сметка може да се каже, че дори, че ние сме инициаторите на тези решения, които се взеха. Нашето Народно събрание подкрепи трите резолюции, които изброих, същото решение, с което и 23 август беше обявен за такъв ден. Така че ние сме дали своята оценка като нация чрез решението на Народното събрание. А това е, че на този ден трябва да си спомним, че тези два режима, които тогава са се прегърнали, са виновни за много конфликт, милиони убити за милиони хора и разрухата на цяла Европа и много жертви в света, защото се почитат и жертвите извън Европа на този ден. Несъмнено, те са милиони 100 милиона също жертви на комунистическите режими, 60 милиона жертви, за които е отговорен нацизма. Ами тук може да добавим, т.е. не бива да пропускаме режима на червените хмери. Включително в и китайската Китай, културна и революция. Така, там има милиони жертви. Северна Корея и какво ли не. Да. И Куба, ако щете, и такива странни герои, като Че Гевара, който може да е много симпатичен, така като някакъв радикален елемент, но се оказва, че един... Да не пропускаме Гладомора в Съветския съюз, в който само Украина дава 7-8 милиона. Между 7 и 12 милиона. Да, жертви, но също и други страни. Нашите Казахстан и други българи, поне 300 хиляди българи са загинали в Гладомор. Нашия режисьор Константин Чакъров на времето направи един филм, нали, дойде есента на 46-та, който имаше потресаващо въздействие, включително и там, тъй като става дума. Там, нали, в Бесарабия, в Украина и Молдова, нали, тази тема беше табу. Така че 23 август е дата, на която се почитат и тези жертви, а не само жертвите от Втората световна война. Тези всички жертви на тоталитарните режими, леви и десни тоталитарни режими, се почитат на тази дата в цяла Европа. Това е ден, в който Европа ги почита. И ние също се присъединихме. Както казах, ние сме и двигателите за вземането на тези решения. Аз ви благодаря за този интересен разговор, господин Тошев, и с вас имаме много общи теми. Нали? Най-важното е, че вие откривате документи, търсите съзнание. Вие бяхте в основата на издаване на един много солиден том с документи в Съединените щати, нали? Пак с нови документи. Така че има върху какво да се вгледаме и най-вече, разбира се, да разберем каква е историческата истина и какво е отражението на тези глобални световни събития върху България. Благодаря ви за това. Тъй като сме на вечерято пък на Деня на независимостта, ние, разбира се, ще пуснем повторение, пускаме се, много предавания сме правили. Нали, не искахме да смиксираме двете теми, но ето, в тези глобални събития се вижда как една държава брани своята независима политика. Царство България, в крайна сметка, в някакви граници успява да го прави. И това е крайно време да се признае. Нека да се поздравим всички с Деня на независимостта, който се отбелязва всяка година 22 септември и да разберем, че ако нямаме суверенна независима държава, просто няма бъдеще за нас като нация. Трябва да осъзнаем, че 22 септември може би нашия най-голям празник, защото тогава България става независима. До тогава сме васално княжество. Да. Да, но тогава вече ставаме 1908 година, ставаме независима и държава. И независимо, че абсолютно независими държави няма дори великите сили, виждаме, че едно е когато си суверенна държава, тогава си избираш своята политика и своето отношение към големите световни събития. Още веднъж ви благодаря. Благодаря и на вас. До нови срещи, уважаеми зрители.